За кое удоволствие си открадвате минути? Ами, открадвам минути всеки път за различно удоволствие. Някой път крада минути, за да почита. Някой път крада минути, за да се разходя сам. Някой път крада минути, за да остана в компания. Някой път, доста често, слава Богу, напоследък и то напоследък от 20 години насам, крада минути, за да раздам автографи, за да се срещна с хора, които искат да се видим извън сцената, извън телевизионния екран. Крада минути, за да поплувам. Крада минути, за да съм нас. Но като се замисля сега, аз не ги крада тия минути, ами те като че ли са ми подарък от някъде. И ако, понеже съм малко по-възрастен от телевизионните зрители на това предаване, ще си позволя да дам съвет. Когато ви се прииска да си починете, когато ви се прииска да прочетете нещо, когато ви се прииска да гледате филм, когато ви се прииска да разговаряте на малко по-различни теми от всичкото това делнично, направете го, защото това желание си отива и вие оставате бедни. Какво правите през свободното си време? Ами, през свободното време гледам да остана насаме с себе си. А човек остава насаме с себе си не когато е сам само. Той остава насаме с себе си и в компания, и в обществото, и дори когато е на митинг. Стига да не е на работа. Защото когато човек с моята професия остане насаме в себе си по време на работа, той губи публиката и отива на кино всичко. Знаят ли вашите родители къде ходите, когато излизате? Ами аз благодаря за този въпрос, защото вече чакам внуци. И тук искам да предупредя всичките онези деца, които гледат предаването, бъдещи родители, да знаят, че когато станат родители, техните родители отново ще ги имат за деца и затова да не им се сърдят, когато ги питат ти облече ли се, ти нахрани ли се, ти ся къде отиваш, ти ся кога ще се върнеш. Може да е 80 годишен сина и 100 годишен бащата, сина си остава син, негово детенце. Така че благодаря за този въпрос. Майка ми винаги ме пита къде отивам, сега нахранил ли съм са, кога ще се върна, с кого ще се събера, да не пуша цигари и е така. Какво ще направите, ако ви е много ядно някого? Ами, това ме кара да не отговоря еднозначно. Защото във времето аз се промених много. В началото, докато бях много малък, плачех, когато някой ми направи лошо. И много страдах. И не реагирах. Докато дойде една възраст, в която преди някой да ми е направил лошо, аз го пребивах и му правех аз лошо. След което съм имал периоди, в които ми се е искало да си отмъстя, когато вече добих зрялост и зрели хора ми правеха лошо, което е много по-лошо, отколкото в детските години. Тогава ми се е искало да отмъщавам и съм си представил как им отмъщавам по различни начини, докато разбира, че и това е излишно, защото това мори и коси само теб. В момента, на този етап, без да твърдя, че е окончателен етап от живота ми, аз не отговарям на лошото с добро, както ми се иска да правя. Не, но се правя, че не го забелязвам. Е така, подминавам го. Защото китайците имат една поговорка, че дървото пада от вятъра, тръстиката се огъва и остава. Ето, на принципа на тръстиката отговарям на тези, които ми правят лошо. Огъвам се, те отминават и аз отново се изправя. В Библията пише «Не кради». Така че аз не мога да ви пожелая да крадете. Аз мога да ви пожелая да оставате сами със себе си, за да бъдете сигурни, че общувате с интелигентен човек. Да сте живи и здрави.